Здравей, отново съм с теб и те поздравявам за решението, което току-що направи. Решението да поръчаш книгата Бизнес растеж. След няколко дни тя ще бъде при теб, както знаеш, с доставка чрез куриер. Още веднъж поздравления и това, което искам да направя сега е да ти предложа още нещо. За това, че купи книгата, имам една много специална оферта към теб, която е достъпна само тук, на тази страница, само защото ти поръча книгата Бизнес растеж. Това е моето предложение за два от моите мултимедийни продукта, две от моите обучения, които да ти дам на половин цена. Първото обучение е обучението позициониране. Това е обучение, което е в 3 модула и ще ти позволи в детайли, ще ти даде точно стъпките, чрез които да изработиш своята асансьорна реч, стъпките, чрез които да изработиш слоган, чрез който да привличаш клиенти, стъпките, чрез които да изградиш твоята обучителна презентация, така че да привличаш клиенти, как точно да напишеш така наречените издърпващи въпроси, чрез които отново да привличаш клиенти. Въобще това обучение е посветено на това да ти покаже как да изградиш твоето маркетингово послание. Маркетингово послание, което да бъде грабващо и да привлича хората към теб. Това обучение стандартно се продава на 150 лева. Неговата стойност е много по-голяма, тъй като той е в основата на моята коучинг програма, но на сайта ни се продава за 150 лева. Тук сега, само защото ти поръча книгата Бизнес растеж, аз искам да ти го предложа за половината от тази цена, за 77 лева. И второто обучение е обучение по продажби. Затваряй сделките си като шампион. Това е обучение в 4 модула, което ще те преведе през ключовите стъпки в процеса на продажби. Ще ти покаже как да се свързваш чрез клиента, така че лесно да изграждате приятелство и доверие. Ще ти покаже точните въпроси, чрез които да откриваш нуждите на клиента и след това, съобразно тези нужди, да имаш точните средства, точния начин, по който да представиш продукта или услугата, която предлагаш, така че да създадеш убеденост у клиента да купи. Това обучение ще ти помогне и в това да изградиш стратегии за преодоляване на възраженията на клиента и умения след това, с които да затваряш всяка една сделка. Крайната цел е да затваряш 2 пъти повече сделки, отколкото правиш сега. Това е 4-модулно обучение, което аз водя съвместно с моя колега и партньор Гергана Маркова. И това обучение стандартно на нашия сайт се продава за 150 лева, но защото ти поръча книгата Бизнес растеж, сега можеш да го вземеш на цена 77 лева. Или, ако решиш да вземеш и двете обучения, да вземеш и обучението позициониране, и обучението по продажби, затваряй сделките си като шампион, общо да ги вземеш на цена 147 лева. Половината от цената, на която се продава всяко едно от тях. Какво трябва да направиш? Ако проявяваш интерес, попълни формата на тази страница, избери начина на плащане и веднага след това ние ще ти дадем онлайн достъп до едно от тези обучения или до двете, ако ги избереш. Още веднъж, това е единствената възможност да получиш тези обучения на тази специална цена. Само защото поръча книгата ми Бизнес растеж. Това е моята благодарност към теб. Така че ако проявяваш интерес към обучението по позициониране или обучението по продажби, попълни данните си на тази страница, избери начина на плащане, направи плащането и аз ще бъда щастлив да ти дам достъп до тези обучения. Това е всичко от мен. Още веднъж поздравления за това, че поръча книгата Бизнес растеж. Чао!